Вижте, нека да го направим с вяра в сърцата си, че тази вечер ние ще излезем от тук променени. Амин. Амин. Че кръвта на Исуса и хлябът ще ни промени. Ние ще бъдем променени в името на Исус. Халелуя! Сега, Татко, Отче святи, Боже мой, ето ние всички сега взимаме заедно цялата църква пред Тебе, Боже, с тази вяра и стигаме пред Тебе, Господи, всякакви символи. И аз вярвам, че си ги благословил, Татко. Аз вярвам, че приема с тази вечер жертвите от нас, Боже, и си ни простил и си ни очистил, Татко мой. Нека в живота ни кръвта Ти да даде живот и сила и любов, Господи мой. Нека хлябът, който разчупихме, да даде сила в нас, Боже мой. Вярата и любовта да бъде размножаван и плодовете на Святия Дух. Амин. Всички заедно пред Господа. Алелуя.